Здравейте, казвам се Хюсеин Исмаил, председател съм на Фондация Хоризонт. За мен е удоволствие днес да ви представя приложението за дигитална достъпност, което е разработено от Ангел Чолаков. Целта на упражнението е да разработя текст с помощта на гласови асистент, който текст след това да изпратя на контакт. Нека да чуем с кои команди разполага дигитална достъпност. Натискам 0 и Enter. Добре дошли в средата на дигитална достъпност. Натиснете 1, за да отворите текстовия редактор. Натиснете 2, за да отворите файловия менеджер. Натиснете 3, за да прочетете новите имейл съобщения. Натиснете 4, за да напишете ново имейл съобщение. Натиснете 5, за да чуете часа и датата. Натиснете 6, за да отворите PDF файл. Натиснете 7, за да отворите аудиоплеер. Натиснете 8, за да отворите контактната книга. Натиснете 9, за да отворите интернет услугите. Това е командата, която ми трябва. Натискам 9 и Enter. Отворихте интернет услугите. Натиснете 1, за да отворите гласовия асистент. Натиснете 2, С едно отварям гласовия асистент. Натиснете 1, за да зададете въпрос. С командата 1 ще въведе въпрос. Какво е необходимо, за да са достъпни компютрите за хората с увреждания? Това зависи от определения вид и валидност и нуждите на индивида. Обикновено, за компютър да бъде достъпен за хора с инвалидност, трябва да има помощни технологии, като софтуер за четене на екран, за четене на текст и навигация по уебсайтове за тези с потъпляния на зрението и увеличаващи магнификатори за помощ на тези с ниско зрение. Чухме отговора, който ни ориентира в областта на достъпните технологии за хора с увреждания. Така че на базата на този отговор ще се опитам да създам нов текстов файл, който ще изпратя на контакт. Излизам от това място с 10 и Enter. Затворихте гласовия асистент. Сега трябва да продължим с текстовия редактор, чрез който ще създадем текста. Командата беше 1 Enter. Отворихте текстовия редактор. Натиснете 1, за да влезете в режим на въвеждане на текст. С едно влизаме в режим на въвеждане. За въвеждане на текст. За да е достъпен един компютър, е необходимо на него да са инсталирани приложения, чрез които слабо виждащите потребители могат да виждат екрана увеличен или с контрастни или други цветови схеми, а за незрящите хора е необходимо да са инсталирани екранни четци, с които те да чуят информацията, която се вижда на екрана. Излязохте от режим за въвеждане на текст и се върнахте в менюто за въвеждане на команда. Така, командата 3 позволява създаването на файл и неговото наименоване. Моля, въведете името на файла, който искате да запазите. Кратка информация. Запазихте файла успешно. Върнахте се в менюто за въвеждане на команда. Отново сме в основния екран. Нека да потърсим командата за изпращане на имейли. Натискам 0 Enter. Добре дошли в средата на дигитална достъпност. Натиснете 1, за да отворите текстовия редактор. Натиснете 2, за да отворите файловия менеджер. Натиснете 3, за да прочетете новите имейл съобщения. Натиснете 4, за да напишете ново имейл съобщение. 4 е командата, която ни интересува за изпращане на имейли. Натиснете 1, за да започне ново имейл съобщение. С едно започваме ново имейл съобщение. Натиснете числата от 1 до 5, за да изберете съответния контакт от контакт. Избираме първият контакт. Натиснете 6, за да въводя. Въведете темата на съобщението. Кратка информация за достъпност. Моля, въведете вашето съобщение. Изпращам файл с кратка информация за достъпност. Излязохте от режим за въвеждане
3 е командата, която ни интересува, за да изпратим създадения преди малко файл. 3 Enter. Моля, въведете име на файла, който искате да прикачите. Кратка информация. Прикачите файла успешно. Натиснете 4, за да изпратите вашето имейл съобщение. Натиснете 0, за да чуете... 4 е командата за изпращане на имейла. Изпратихте успешно вашето имейл съобщение. Надявам се, че сме се справили с задачата.